това, че много добър превод на Мария Енчева отново и много хубава корица, мисля, че Херман Кох би я оценил. Ако трябва с една дума да определя тази книга, бих казал, че е опасна. И тя е опасна не защото има убийство, а защото на всекидневно ниво много ирония, много сарказъм, с много хубав стил и дълбочина разкрива малките убийства, които върши. Няма да разкривам сюжета, но както за всички книги на Херман Кох, тук има убийство. Не това обаче е важното. Тук има жесток сарказъм към писателството, писателската гилдия, стария господин М. писател. И препоръчвам, уважаеми господин М, тя наистина е обледеняваща